Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Желето и това е първи епизод от поредицата Survival Mods. Ще му измислим по-надолу. Така, това, познайте кой мод е. Hexit! Hexit мод е това. Да, точно, познах, браво. Нищо няма печели. О, селяци. Стой, селенец. Чакай. Не. Не ми харесваш. И така. В тази поредица няма да снимам само на хекси, че снимам на различни модове. И ще ви покажа какво представлява главно. Браво хора, защо не мога и аз бе? Я, гледайте, не мога се ясна. Ти кой свеш? За кой ми е Мералд? Става дума. Така, и това беше първото нещо, което видях. Селото. На мапа какво ли се вижда? What the fuck? Нищо не се вижда. Вижда се едно нещо. Така идва любимия момент и то е... Си береме къщичка, в която ще живеем. Но преди това, другия ми любим момент. Добре, къщичка. Ще им коя къщичка. Ох, е късметликата да бъде ограбена от мен. Чай, чай, чай. Си много глазен. Грузник. Ще какво предлага? Чакай малко е! Мислим пейдж. Се смешни бати майка. Говори се гръмно. Стой сама, хай! What the fuck заби? Какви то гаден лак? Бай. С ендсет кома. Ето, всъщност си намериме първо къщата и тогава ще се направим малки. Не смисъл, ако намерим къщата, означава изберем една, която не е хубава. What the fuck, gravel. Типично заселено. Тази къща е глиничка. Тая къща ми харесва. Обаче... Внимавай, не стигнем. Що ке правим? Тумбаче лошото е, че се намира от та... Намира се на гадно място, дърветата са шибани. Мразо дърве. Такива белите и гадни дървета. Какво тя си нищо няма строята и ще ги отсели. Първо трябва малко да се екипираме да и... GGVG, ау, зънга, лънга. И така. Това предполагам ще е моята къща. Пак казвам предполагам. Ако прави така сътворение... Слабаци. Тази къща е много най-висока. Тази къща. Тя е по-голяма. Вау, what you gonna do now? Къде го паднах? Да, няма. Тъфа. И така. Така. Ем. Първа точка. Сила.
Така. Готови сме. Сега. Не трябва дърво. Първата ни работа в Майнкрафт да не ги е да блъскаме тупаници на дърво. Има лак. Не се е стабилизирал кексите. Алright. Crafting table. Ще си позволявам по някой път да читвам, понеже работата ми не е толкова да оцелявам, колкото да ви показвам. Нали, самия хексит какво представлява. Това ми то трябва смисъл. Не, да разбрах, че. Целта ми не е да оцелявам, ами да показвам. Съм учител. Така. О! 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 Сега ще съберем цветя. И ще направим портала. Имаш някакъв портал да се прави цветя. Може да трябва доста цветя. Е, доста, доста, колко да бъде доста. Ясно, само съм тук. Снежен байл. Така, бой. Бой по дървото. Чупи му газа. Сега ще пей това дърво и вече можем да се приготвяме за сериозна работа. Първо, също с порталчето мисля да го направя е тук. Някъде е тук, що да не е тук. Майна никой няма да рече тук. Как беше сега? Аз ще се надявам да не трябва да се слага по-друга за мен. О, шит! Сега не трябва просто диамант. Така, не идвам тук случайно, не... Да изпразне ненужни тяйта. Да намерим цветята и да отидем на другия уорлд, ама няма да е сега, по-късно ще ходим. Сега искам да... Ето, да, много луковици, а? Чукобо ли са привличаш? Да, чукобо са привличаш, май са луковици. Такова бокочо ли какво беше? Аз не знам. О, да! Так, още едно. Това чукобо ли е? Не. Това от някакви гадните бокуци, които даже не могат да се ялцат.
Така. Май няма с това, което сме експлорирали. Тя е рода. Така не си мисля да се връща на силата. Как се телепортира? Не помня. За сега не е жизнено важно. Важното е, че нямаме храна. Да. Чакваш се да не. Какво да. Аре, бе. Може ще... Че ли бе? Що му биш бе? Ай стига бе! Шутиш и щупай ся. Маня перед хомля. О, да, его гони. Ама. Аз на какво играе? Че се пусна малко на пейсфул вече. А, сега. О, да, фа. Се тя грубове. А. Живето. Ти е яко. Яко. Това нещо е интересно. Също се е друго не. Нали и сега умрях бе, от къде ми взетоха кръвата. Стрелите не са ми особено не нужна. Ай, тогава ще взема. Чакай, ще тук с малко цветя. Да бе, аз казах, че читам за деня. Не ми трябва особено. Никак не ми трябва всъщност. Трябва ми малко кирка така. За спорта. Не, криша ми имената. Ай, тук ще е имената. Ай, тук и така. Що не е тук? С много лопата купа сърце. Така. Че ми са кирката. Дома да намерим нещо интересно, защото все пак това е Хексит. Молеца, господин Хексит. Дай нещо интересно. Кой е това? What the fuck?
Ти бе. Марго е просто. Аз не знам какво ти. Кой това ще ти да ми говори, че какво правиш тук е и ти се смеши толкова. Аз нямам кол. Не знам ви нищо ви взете, ами аз нищо не знам. Аз в момента се надявам на Redstone да ми свети пари. Или кол. Къде аз знам. Това не ми харесва. Та сменя не е хубаво. Излизай, бе. Ти оферта ти не е хубава. Ти... Ще не ти бе оферта ти не е хубава. Може 10 секунди, 1, 2, 3. 10 секунди не е хубава. Айде. Айде, умирай. Айде, робе. Такова в късмета. Така, тук ще знам, че мината ми е запушена. Ето тук ми пия хубаво място за мина. Що не се направи и тук мината? Аре, аре, нави си екс, хекс, като няма нищо в тебе. О, айран. Е, първа руда. То, трета руда айран. Така, мерси. Айран, перфектно. Ако имаш и кол. Така, явно ще трябва да се върнем да се направим нещо. Тук въобще може да се направим нещо. Но то въобще може да се знам какъв е. Не ми трябва. Ой, няма. Печка. Айде, тук ще плясам. Так. Не, не искам да ми печеш тук. Куше ми печеш, куше ми печеш. Ей, куше ми печеш. Фак. Аре, флегма. Так. Да станат дървени въглища. А през това време аз ще направя така. Аре, бе, ме мразя да става толкова забавно всичко. Ще ви трепа, бе. Още едно. Давай. Ти не се подигавай. Давай, не се подигавай. Така, няма да забравя този път. Не се умира пак. Ще читнем така няколко пъти, по смисъл аз не искам да оцелявам даже. Ще бъде нещо мод. Как ще ме нарека това е тази полица? Така, готови сме. Но пак ли? Оп.
Оправдат не става. Редстона ни е бил под носа. Което не е никак странно. По принцип не е така се случва с мен. Али е лавата къде е? Очакваш се стане някой такъв отгад. Трябваше. Някакъв проблем? Не. Ясно е смисъл. Вече никога не стъпвам върху рудата, която смятам и чукам. Последното пък не ми се получава много добре. Оп! О, фак, бе! Шиба ми кобле стане. Нещо хубаво ще има. Сега няма лава, няма лава. Сега всичко е окей. Всичко е окей. Лопата. Аре, много тъмно. Някаква руда? Не? Добре. Що няма? Няма да се сърби. Много. Така, тук вземам. Искам да се махна този гаден кобол стон. Той гаден стон, айде ще му. О, ес! Кол? Аха, аха, аха. Много кога. Аз тук много си оживея за скол. Ако кога се ядеш и аз ще аз съм бати свинята. Събираш за кола, събираш за кола. Е, тая рода искам да видя какво е. Ако си ти мама? А ти... Сега ще ме... Бронз или нещо такова. А това може да ти пусне колко ми... Колко пуска това? Това директно... В смисъл това си е... Рода до рода. Скоро това. Аз не знам това като ви спека какво ще стане. Но ако ме е страх, какво правя? Хайде пак да скъпваме. Бягай. Това е ядото на Хексот. Че никой не знаеш който очаква. Не, лично това е таки много мъкво.
да не знаеш какво стане, вземеш топ хвалата. А също с който търсят при кой да е. Ще правя още печки. Копаме се. Аз тук не ги съзвам. Ай, нямам храна. Това е ден си. Не, ще се иде. Що трябва да се наявам, мали? Нямам първо да умирам от клад. Не знам откъде тя е излязла. Сериозно. Така спрях дъжда. Сам ден. Всичко е окей. Само ще е хубаво. Така. Да. Защо ми се изключи? Господин Мод Менеджер. Не. Ама аз ще правя още печки. Както е ясно. Ще да си пека печки. Мали, храна ми трябва. Аре, никога храна ми няма в мене. Опа. Как ти е? Дай ти пока. Опа. За какво да построихте? Как ще убивам? Напал всичко е аджава. Не знам какво означава, но предполагам, че е нещо хубаво. После ще ми правя лирика някой друг път. Така, крафтинг тейбл, крафтинг тейбл, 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 крафтинг. Скелетът ми се стъпи с чисто къде, не ме виждам. Ей, тук и не ме виждам пак. Тере. Аз запоставам печките. Господин Мак на Ранджи. 269 са определящи. Като ти плесне ми ще видиш. Те как стана вечер, бе? Я пускай сутрин. Бързо. Тай сега да видим какой ти куш стане от тебе. Хорошо. Те кушаем.
Те бе знае какво ще стане. Така, как ще си правя. И да. Бам, бам. Ще да гориш, изгарей. Изгарей на изрък. Бам. Опа, къде ще излезе? Къде ще излезе? А? Нещо като пък, какво си ти? Какво си? Какво си? Дай ти искам да те убия. Какво това? Рао, алуминиум. Какво това копе е игрот? Ей, айран. Мога да правя с тия пръстите. Мога да ми правя алюмини. Както очаквах, другите пръстите са ми такова всичко. Само я не са пича още. Така е, дойде време да си направим чест! Това епизод за ми стана по-дълъг, обаче ми е интересно, предполагам и на вас. Ви е интересно. Да ме гледате като играя. Тук ще сложа всички кукуци, които няма ползвам. За сега. Така, направихме си голям меч. Колко е тези меча? Няма, що бъде, що бъде покажи. А ми е дължен. Наистина се надявам да ви е интересно. На мен ми е адски интересно. Шест кирки звучи добре. То няма стана чест. Не, ще трябва да стана чест, стана чит. Няма проблем. Да, не ми забравя. Редстоне. Само сме тръгнали явно. Тъмно само сме пресекли реката от гадния кобълстон.
Да. Трябва точно. Обърках се. Спокойно. Нищо не става. The fuck? Бати е рано на пръста, ба. Ще тръгнем след пръста, кога. Макар че съм почти сигурен, че не излизам някъде. Те бъде тази бързо е бати пръста. Много рандъм, бъде чак толкова. Като бъде това. Гали. Тук трябва да имаме. Е, тук аз спрямо трябва да имаме. Мина няма, али е пълна. О, ес! Дърн! Не знам защо изобщо тръгвам. Почва леко да не подразва този кабостъл. Ето тук вече почваме да търсим на люди. Ето тук ако няма и пана. Ай, понеже епизода става много дълъг, ще спирам, пък ще продължа и да ще се построя къща, ала. И да, благодаря, че гледате този клип, ако сте го гледали до тук, нали? Не забравяйте се абонирайте, да коментирате, да лайквате клипа, така много ми помагате. Пък с абонирането помагате и на вас. А пък с лайквате и коментирането. Малете адски много на мен. Пък някой друг път ще говорим как ми помагате. Не знам какво е това, да ви пусна красавица. Всичко, което съм построил. Аз ще покоря света. Благодаря, че гледахте този клип. Абонирайте се, коментирайте, лайкайте. И, нали, ако искате да има още такива клипове. И чао!